Резултативно и наступательно действовали в прошлом году органы контрразведки. Президентът на Русия Владимир Путин прие участие в ежегодното разширено заседание на колегиума на Федералната служба за сигурност. На разширеното заседание бяха обобщени резултатите от дейностите на органите на ФСБ за 2018 година и съответно определяне на приоритетните задачи за 2019. По време на своето изявление, президентът на Русия Владимир Путин отбеляза неспокойната обстановка в света, ситуацията в Близкия изток, терористичната опасност. Президентът на Руската федерация отбеляза важността на работата на контрразузнавателната служба и необходимостта от надежна защита на значима информация и сведения, свързани с Русия. По време на речта си, Путин заяви, че чуждестранните разузнавателни служби искат да увеличат влиянието си върху процесите в Русия. В същото време президентът отбеляза продуктивната работа на руското контрразузнаване. Владимир Путин заяви, че благодарение на успешните специални операции, работата на 129 служители и 465 агенти на чуждестранни специални служби в Русия е била спряна през изминалата година. В същото време чуждестранните разузнавателни служби продължава да увеличава дейността в руска посока, като търсят достъп до информация от политически, научен, икономически и технологичен характер. Президентът на Русия отбеляза, че при такива условия надеждната работа на ФСБ е особено важна. Путин заяви, че остава сложна обстановката в Близкия изток и в редица други региони на света. Защо обаче казвам това? Защото това, което се случва, се отразява на нас. Запазват се огнища на насилие и нестабилност, което служи като основа за дейността на терористични групировки, включително, за съжаление, на територията на Руската федерация. Отбелязвам също така, че разширяването на военната инфраструктура на НАТО продължава близо до руските граници и решението на САЩ да се оттеглят от договора за ликвидиране на ракети със среден и малък обсек е пряка стъпка към разклащане на цялата система на международните споразумения за сигурност. Това, разбира се, променя оперативната обстановка и, за съжаление, не към по-добро, каза по време на заседанието президентът на Русия Владимир Путин.